Маус, че ти пакета, нека си направим много, много истинско хардкор шоу. Арам, четири. I'm gonna go get some more.
Малко технически проблем. Така, явно започвам всички записи. Николаче! Това е Николаче, ще отвод брокът. Моето братче. Никита. Това е човек. Следното парче с тази вечер и кавър на група Лилиф. Ние бяхме аз Чевдар, Божо и Николач. И аз ще видим, че на групата рано на него за мен голям клуб. Терорист, така писате. Благодаря.